Здравейте, казвам се Сълзица Борисова. Искам да се извиня, че днес не присъствам лично на срещата в Амстердам. Затова подготвих това видео, за да ви представя книгата "Приказка за добротата". Нека започна с това как се роди идеята за създаване на тази книга. В 1993 година, когато бях все още на 7 години, имаше война в Босна и Херцеговина и аз впечатлена от кадрите по телевизията с пострадали, усъкатени деца, изпитах голямото желание да им помогна по някакъв начин. И използвах таланта си да рисувам, като започнах работа по тази книга за оцветяване "Приказка за добротата". Отне около една година да сглобя всички илюстрации. Майка ми, Тоня Борисова, написа текста в стихотворна форма. И през 1995 година имахме възможност да представим книжката на госпожа Мануела Щевеш Силва, която по това време беше директор в Центъра за творчество и иновации в Лисабон, която ни подкрепи морално и сподели с мен и с майка ми, че книгата има бъдеще и ще е прекрасно, ако можем да я споделим с възможно най-много деца, което ни даде вяра да продължаваме да търсим начин да я издадем и да я пуснем на пазара. През 1996 година това се случи и излезе първото издание от 5000 бройки, което доста бързо се разпродаде в детски градини и училища и имаше голям успех сред децата в работата в часовете по литература и по изобразително изкуство. През 1999 година получихме одобрението от Министерството на образованието и книжката стана помагало точно в тези часове по литература и изобразително изкуство. Последваха още два тиража от по 5000 бройки през тази година, които също доста бързо стигнаха в различни училища и детски градини в България. В 2003 година излезе четвъртото издание на книгата, през 2009 излезе петото издание, в 2013 година излезе последното издание от доста по-малък тираж, 500 бройки, преведено на руски и чувашки език в Русия. И така общият брой на книгата стана 25 000 бройки, които успешно участваха в часовете по изобразително изкуство и литература. Искам да ви споделя за ползата от тази книжка, която имахме възможност така да наблюдаваме много деца, които работят с нея. На първо място бих поставила посланието на книгата, защото тя е за мен най-важна за децата. Разказва се за едно сърне, което избягало от вкъщи, в гората, паднало е, ударило си кръчето и неговият зов за помощ обикаля цялата гора в една история и така обединяваща сила. Всички животни горски се впускат да помогнат на сърненцето и в крайна сметка го събират отново с мама и с тати, като идеята е, че въпреки че всички са много различни от различни видове, се впускат и се обединяват под една обща кауза с цел да бъдат полезни. През 2000-та година книгата стана повод за създаването на фондация "Сълзица за вас", понеже изначалната идея беше такава книгата да помага и да бъде в полза на децата. След няколко години работа решихме с моето семейство да обединим още съмишленици в тази идея и създадохме фондацията, която беше насочена да работи с деца, талантливи, но в неравностойно положение. Чрез книжката и продажбите й успявахме да отделяме доста средства, с които организирахме различни благотворителни събития, изложби, концерти, спортни събития, конкурси, състезания. С книгата 4 години работихме и по проекта "Урок по добротворчество" в училищата. Включиха се над 120 училища в страната, които работиха усилено с книжката. Впоследствие се родиха
постановки театрални по книгата, мюзикъл. Децата участваха в изработването на сценични костюми, сами разиграваха пиески, облечени като различни животни. Организирали сме изложби с оцветени книжки, всяка по различен начин, всяко дете оцветява книгата по негово усмотрение. Много интересни и колоритни изложби се получаваха. За 10 години работа в фондацията успяхме да дарим над 40 000 лева под формата на, както ви казах, различни събития и различни материали. Това е накратко историята на Приказка за добротата. Надявам се с това видео да съм успяла да насоча вниманието ви към този прекрасен проект и да изпитвате желание да се включите и да запознаем децата в българските училища в чужбина с тази книга. Надявам се с общи усилия да осъществим още тиражи на книгата и приказката да продължи. Довиждане и до нови срещи!